Опитно поле на Еуралис семена в полетата на известната фирма Бенхан Агро от село Ново село, област Видин. Зимна маслодайна рапица, 3 хибрида, които са в топ класацията не само на Еуралис, а и на много фермери у нас. Конвенционалните ЕС Капело, ЕС Моменто и Clearfield звездата ЕС Децибел CL. А добивите, които земеделеца отчита в региона през последните години, са отлични, въпреки сложните метеорологични условия. Искам да представя хибрид Капело, който е средно ран до средно късен хибрид от конвенционалния сегмент. Препоръчителната сидбена норма, която препоръчваме за засяване на хибрида, е 45 семена на квадратен метър или 45 000 семена на декар. Капело притежава много експлозивен старт и в резултат на което се получава един много добре гарниран посев. Капело е толерантен към почти всички икономически важни болести. Има двойна устойчивост към фома вследствие на притежаването на RLM гените. Изключително голяма масеност, над 47%, с много висок добивен потенциал. Маслото, което се получава от него, е с много добри качествени показатели. Ето какво представлява като хабитус хибрид Капело. Много мощен, много здраво растение. Виждаме откъде започват разклоненията, колко много шушулки има по тях заложени. Следващия хибрид, който искам да представя, това е хибрида Децибел. Той е за мен номер едно в Clearfield сегмента. Хибрид с много ценни качества. Притежава много добра студоустойчивост и много добър старт, в резултат на което се получава много добре гарнирани посеви. Устойчив е на сине китка, толерантен е към икономически важните болести. Това, което е характерно за него, е експлозивният рестарт рано на пролет, в резултат на което се образуват много мощни и здрави посеви с голям капацитет на разклонение, по които се залагат шушулки, които са много здрави и не се разпукват. Загубите при прибирането му са много малки. Изключителен добивен потенциал с над 47% масеност с изключително високи показатели. Хибрид Моменто. Той е среднокъсен хибрид, конвенционален хибрид. Притежава много добър старт, в резултат на което се образуват много добре гарнирани посеви. Има двойна устойчивост на фома в резултат на притежанието на RLM гените. Изключително здраво, мощно растение, устойчиво на полягане, устойчиво на застудяване. Има много голям капацитет на образуване на разклонение, оттам и залагане на допълнителни шушулки, което обославя и него е много голям добивен потенциал. Масивността е над 47%, а качеството на маслото, което се получава от него, е изключително високо и ценно. Историята на това поле е такава, че есента, сеитбата я направихме доста късно поради съществуващата суша. Посева поникна много късно, не успя да направи розетка, но презимува, защото нямаше зима. В момента състоянието е добро на посева. Два пъти сме направили фунгицидни пръскания и лист на тор, защото есента не се наложи. Тази година е малко по-различна от другите. В момента е суша, но растенията изглеждат добре и мисля, че ще получим някакъв нормален добив. Ето, извадихме едно растение от Моменто. Изглежда здраво. Има разклонения. Опазено от болести. В района на Видинска област хибридите на фирма Еуралис, въпреки екстремните засушавания и неблагоприятни условия, се държат много добре. И аз мисля, че резултатите няма да закъснеят. Фермерите ще получат едни много добри и качествени добиви.